Non è stato portato. От сега започва финишката полиция да ни налага ретуши! Мафия! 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 Както е ясно, високото напрежение на гражданите е обратно пропорционално на ния. И това е отнадеждаващо. Не приемаме квалификациите за нашия град, които вървят по медиите. Види не подени ще го докаже. За съжаление, години наред, хора, които трябва да представляват интересите ни, но правителство и народно събрание не го правят. В момента ситуацията е същата. Декларираната подкрепа от политици е мълчива. На фактата на това, че нищо не направиха. Вижте колко хора идват още! Yeah.
останалите космически. Искаме нормални условия за нормалния български граждани. Искаме да се поставим нашите доходи и условия на живот на тези поне на средноевропейските държави. Интересно е как е възможно на тим ръст на държавния бюджет, когато държавата събира и преразпределя. За 3 години от своето управление управляващите са събрали и изкачали около 17 милиарда лева повече, отколкото предишните управляващи. Условия на растеж. Причината е държавно направлявана инфлация, ръст на цените на основните стоки, при чието потребление тотално отрязано на всички странични доходи, могат да растат цените само на неща, които хората не могат да купуват. Основни храни, ток, горива. Няма как да не ги купуваме, защото точно там ни пият. Един пример от Белгия, от братска европейска Белгия. Семейство, което твърди, че е с ниски доходи, се отлага от сметката за ток и газ в размер на 60 евро, т.е. 120 лева. Винаги съм смятал види за едно необикновено място, лично за мен. За това в една от песните ми написах Видин е място магнетично велико. И сега виждам, че това е доказано за пореден път. За това ние хората от Видин, солидарни с всички наши сънародници от цяла България, ще отстояваме до край своите граждански права, защото няма по-последна сила от тази на гражданите, обединени около обща кауза. Нека покажем, че сме свободни хора и си пожелаем постоянство и успех. И продължаваме нататък. Ние, които устояваме свободата на мирният граждански протест. Това е европейско поведение. Искам да ви благодаря, поздравя, че не се стигне до ексцесии. Така се прави. Ние сме европейски. Ние сме европейски, ние сме величани и видели. И трябва да се гордеем с това. Аз обичам Видин, а вие? Съгласили сме, чековете на ЧЕЗ и вие и проверващи, което да ме интересува, да взимат официално по 100 000 лева заплата. Това е официално! Мафия! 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 Ето това съгласение 100 000 лева пред нашите даръчни власти. Представете ли се още колко има? Жени, на мене, дай на тебе и така нататък. Това го плащаме и скъпи съграждани. Аз съм против това да продължава. Някой скептици казват, нищо не зависи от мен. Протест! Стойте!
Благодаря ви!